Добре, да поговорим за ново строителство. Също консултираш доста компании, които се занимават с ново строителство. Основният въпрос, първия. Рисково ли е да се купува в ново строителство? Рисково е, да. За съжаление е рисково, въпреки че това са доста често срещани сделки. Рисково е до толкова, доколкото купуваме нещо, което не съществува. Тоест купуваме нещо на проект. Понякога на проект, което аз наричам купуване на тъмно-зелено. В повечето случаи се купува на зелено, т.е. след издадено разрешение за строеж, но преди да е започнало строителството на сградата или когато е започнало в ранни етапи, така да се каже. Тук рисковете, основният риск всъщност е дали тази сграда ще бъде довършена. Тоест дали инвеститорът ще има достатъчно средства да я довърши. Това как можем да го проверим? Никак. Лошо. Как се проверя репутацията на един инвеститор? Как се проверява? Тук вече мисля, че това си е ваша задача на брокерите. От правна гледна точка. Да, които си познавате пазара и знаете. От правна гледна точка аз лично бих проверила дали този строител има, бих изискала документи за липса на задължения в НАП. Бих пуснала справка по партидата на имота, по партида на строителя, да видя дали този строител бил в някакви дела, дали все още е в някакви дела, дали има някакво насочено принудително изпълнение спрямо него. Но честно казано, когато става въпрос за строител с история, строител, който е построил сгради доста или поне няколко, да, може да се това е част приеме, от добрите сигнали. Че да. Как може да го проверим, като доста често се случва така, че юридическото лице е ново? Това също често се среща, да. Как можем тогава ние не можем да проследим историята? Трябва да го познаваме. То юридическото лице е ново, но на практика едно и също физическо лице застава зад всички юридически лица. Там вече трябва да търсим. Да, просто търси се физическото лице, което въпросният строител, който с различни свои фирми строи различни сгради. Примерно ти като купувач, който иска да купи на зелено, кои са добрите сигнали за тебе, които следиш и ти дават увереност да предприемеш действия? Бих се купила от строител, който е доказан на пазара. Строител, който е известен, строител, който мога да проверя какви сгради е построил, и тук не без значение е самото техническо изпълнение на сградата. Тоест мога да видя какви други сгради е построил, как ги е построил. Чисто като изпълнение на конструкции, на конструкция, на изолация, фасада на сградата, изпълнение в общите части. От такъв строител по-скоро бих си купила. Тоест проверяваш историята. Проверявам историята, и тук е неприятна ситуацията за строителите, които сега стъпват на пазара, защото те нямат история. Но пък повечето от тях ползват банкови кредити, което също е добър сигнал, ако строителят ползва банково финансиране, защото това означава, че имотът, върху който се строи, е ипотекиран. Ипотекирано е правото на строеж за бъдещите обекти. Банката е проверила финансовото състояние на строителя, изискала от него самоучастие в размер на минимум 30% от стойността на проекта и е проверила имота. Тоест дали има вечни тежести, някакви спорове за право на собственост и така нататък. Това също би ми дало така добър сигнал за този строител. Всъщност това е нещо различно, защото аз от много клиенти, когато разберат, че има ипотека върху парцела, те се притесняват, че има Мен тежест, по-скоро би ме успокоило това нещо. Да, но всъщност това не е проблем. За мен това означава една проверка, която е минала вече. Да, банката никога няма да сключи лоша сделка. Банката няма да даде първо кредит на имот, който е с проблеми. Да. И няма да даде и кредит на юридическо лице, което не е могло да докаже добро финансово състояние. Тоест банката е проверила отчети за последните поне 2 години. Отчети за приходи и разходи, въобще за търговската дейност на това дружество. Проверила е задължително задължения към НАП, за да отпусне този кредит. Ти имаш дългогодишен опит в банките, точно в работила съм. Тази област с оцененето, проверката на сделките, на обезпечението на кредитоискателите. Вярно ли е, че банките никога не могат да допуснат грешка?
Сега тук означава да се признае, че ние юристите сме допускали грешки, защото честно казано ние бяхме хората, които разрешавахме юридически от правна гледна точка дали една сделка може да се осъществи или не. Могат, разбира се, да се допуснат грешки. И много такива случаи е имало. Когато съм работила в банка, имайте предвид, че над юристите стои рискът. Тоест рискът е последната инстанция, която одобрява един кредит. Те разрешават. Тоест може юриста да каже не, нещо не е окей, не е притеснително, но последната дума е на рискът. Това по-назад във времето се случваше. Сега са доста рестриктивни банките. Тоест вече ги няма тези разминавания. И доста по-сигурни станаха нещата. Доста повече проверки правят от преди. Преди в кредитирането в периода 2005, 2006, 2010, 2011 доста ситуации аз съм срещала вече като юрисконсулт, които сме работили като проблемни кредити. Така доста пропуски на банките са се допускали тогава, но вече смятам, че нещата са много по-сигурни. Някакви легенди се носят от това време 2005-2006. Аз все още даже срещам клиенти. Всъщност това, което се е случило тогава, тези грешки, които са допускали, няма ги вече. Наистина ги няма. Няма как да се случат. Банките са допускали и грешки при оценката на активите. Това са основните грешки при оценяване на активите. Да. В момента банките са много рестриктивни. Това, което ние виждаме, освен че БНБ им каза, че няма да кредитират повече от 80%, те самите ни кредитираха повече от 80%. Имало е случаи 90% са кредитирали. При много добър кредитен профил на клиента. Който работи на... 90-95% съм срещала, няма да казвам в коя банка. Но за Варна това са хора, които това на 2-3 места работят с много високи. Много добър профил на клиента. Тоест банката има много голяма сигурност, че този клиент ще си плаща кредита, за да му даде 90-95% от стойността на обезпечението. Знаеш ли, аз мисля, че банките много добре се държат в България. Наистина си мисля, че се държат много добре. Аз също смятам, че България е кредитния рай, така известен в момента, на фона на това, което се случва в Европа и Америка. Освен, че са много ниски лихвите, сега много хора няма се съгласят с мене, но тяхната политика е много правилна. Това, което БНБ наложи, те си го бяха само наложили от преди това. Не дават, не прекаляват с отпускането на пари. Започнаха да си избират повече клиентите. Наистина са доста внимателни. И аз това, което пък БНБ направи, го приемам като нещо много добро и нещо, което ще позволи да има пазар добър и след 1-2-3 години. Защото ако той прегрее пазара, няма да има такъв пазар след 1-2-3 години. Аз мисля, че банки се справят много добре. Това, което се е случило от 2006-2007-2008 година, 2005-2006-2007-2008, там е имало много високи нива на кредитиране. Това не се е случило. Тогава нямаше и европейски регулации. Да. Защото реално ние влязохме в Европейския съюз от 1 януари, мисля, че 2007 година. И от тогава започна да се прилага европейско право в България. Лека по лека навлязоха регламентите, мерки за изпиране на пари и така нататък. До тогава сякаш, до преди това, до 2007 година, нямаше достатъчно контрол. И това може би беше проблема. Нито национален, нито наднационален. Когато се отпускаха кредитите. Нямаше електронни регистри. Справките бяха много трудни. По съвсем друг начин бяха нещата. Сега вече е доста по-сигурно. Отделно от това, което казваш, банките са внимателни и така нататък. Банката иска да отпуска кредити. Тя от това печели. Тя е търговско дружество и всъщност нейната печалба е от лихвите по кредитите. Тоест тя има интерес и когато работите с банки, с кредитни консултанти, знаете, че те до последно банките, когато има клиент, се борят за това кредитните инспектори да бъде отпуснат банковия кредит. Но все пак има ситуации, в които пречки, които не позволяват това да се случи. Станаха много внимателни в преценката на това, на кой ще дадат пари. Ами нормално, защото после, когато не могат да съберат тези пари, страда самата банка и самото търговско дружество и това са загуби. Нормално да са прецизни в преценката. Как мислиш, ти спомена за регулациите при евентуално влизане на България в еврозоната?
Това как мислиш, че ще се отрази? Чета доста анализи, не би следвало да има негативен ефект. Всички кредити, които банките започнаха да дават по-ниски лихвени проценти за кредити в евро. Тоест те самите се опитват да стимулират да си купуват кредити в евро. Може би после ще им бъде по-лесно при влизане на еврото. По принцип би следвало кредита да се превалутира. Така или иначе ще има закон за приемане на еврото. В момента той е във вариант на проектозакон, който ще бъде приет и който ще урежда всички тези последствия от приемането на еврото, но най-общо казано ще бъде преизчислен, т.е. превалутиран. Кредита, ако е в лева, би трябвало да стане в евро и вноската съответно от лева да бъде променена в евро. По фиксинг. По фиксинг. Да, по фиксинг. Така че не мисля, че ще има някакви затруднения във връзка с приемането на еврото. Добре, да се върнем към новото строителство. Последните няколко години цените рязко се промениха. И се получиха ситуации на места, при които инвеститорите, строителните компании, индексираха по някакъв начин цените на вече сключени предварителни договори. Това рефлектира върху една група хора, които започнаха да се страхуват и избягваха такъв вид покупка. Как можем да бъдем защитени, когато купуваме ново строителство, да не ни бъде променена цената, докато се построи сградата? Ако в предварителния договор за продажба на този имот няма изрично предвидена клауза, че строителят има право да индексира цената при определени обстоятелства, то тогава той няма право да прави това. Наистина имаше през 2022-2023, когато инфлацията беше с високи темпове, имаше наистина много договори, аз съм срещала, в които бяха поместени такива клаузи при изменение на цените на суровини и материали, изброени кои са тези, които са необходими за строителство, арматура основно беше, се повишат в размер на примерно 10% пункта над тези, които са били при сключване на договора, то строителят има право да индексира цената. И това се случваше. Аз съм говорила и с брокери в София, които в чудо се бяха видели, защото примерно строителите индексираха за срока на построяване на сградата 3-4 пъти цената първоначалната. Но трябва да има изрична клауза за това. Ако няма изрична клауза за това, тогава строителят няма право да прави това. Но тук мога да кажа, че ако строителят има прекалено голямо изменение в продажната цена и себестойността, което също се случи преди година-две, той може да си плати за него, може би ще е по-изгодно да си плати неустойката на купувача, да си развали договора и да си го продаде на адекватна и актуална цена. Защото и това се случи. И това съм наблюдавала. Тоест... Чисто икономически на строителя му е по-изгодно да си прекрати договора с купувача на старата цена, която вече е ниска или е около себестойност, на строителя да си плати неустойката, която дължи на купувача и да си продаде имота вече на по-висока цена. Тоест има и вероятност това, че ни предлагат, то вече не се случва, но това, че са предлагали индексиране, да е единствения ход да може да продължи тази сделка. Да, имало е такива случаи. Не го правят, защото... Ами тя просто не им излиза сметката. Да. Защото, примерно, ако договорът е сключен 2021 година и строителството приключва 2023 края, имаше много голяма разлика в цените на суровини и материали от 2021 и вече в 2023. Така че на този строител определено няма да му излезе сметката. Но ако няма точка... Но ако няма такава точка, той няма право да индексира цената. Следващия въпрос, който искам да те попитам е какви са ни правата, ако се забави строежа? По договор имаме оговорки с инвеститора, но има ли и друг закон, който ни защитава, ако има забавяне в строежа? Всяко изпълнение по договора трябва да бъде точно и качествено и на време. Разбира се, при спазване на сроковете по договора. Но ако тези срокове не се спазват, за съжаление няма закон, който да принуждава строителя да ги спази. Може би единствената санкция за него би било изтичането на разрешението за строеж, което мисля, че беше 3 години, ако не се лъжа, от откриване на строителна линия и ниво. От образец 2 до достигане на груп строеж. В предварителните договори просто се предвиждат неустойки при забава и това дисциплинира строителите. Знаят, че ако прекалено много забавят строителството, могат да бъдат осъдени за да платят неустойки за това.
възникват допълнителни разходи за тях. Да. Как стои въпрос с строителната гаранция? Готова е сградата, купили сме, тя е вече актувана, строителна гаранция имаме. Кой я покрива тази гаранция? Строителната гаранция е уредена в наредба номер 2 на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, като гаранцията се носи от изпълнителя, т.е. този, който е изпълнил строително-монтажните работи. Ако, разбира се, строителят ползва подизпълнител, т.е. инвеститорът ползва подизпълнител и изпълнител с инвеститор не съвпада, носи отговорност подизпълнителя. За различните части от строежа тя е различна тази гаранционна отговорност. Така за конструкция е 10 години, за хидроизолация и топлоизолация мисля, че беше 5 години. Т.е. трябва да се провери конкретно. Но така или иначе в срока на гаранция изпълнителят е длъжен да поправи това, което е повредено при експлоатация. Ако откажат да го направят, какви са нашите права? Или можем да го поправим за собствена сметка и да заведем дело за възстановяване на разходите. Това е. И всъщност другия вариант е чисто теоретично няма как. Чисто практически, ако той не пожелая да дойде да си извърши ремонта, няма как да го принудим да го направи. Ако заведеме иск срещу него? Няма как съда да го принуди да дойде да направи ремонта. По-скоро може да го принуди да го плати, ако вече ние сме го направили. Тоест, варианта ни е да го Варианта ни е да го поканим, да изпълни, ако не изпълни, да си го изпълним сами за своя сметка и да заведем дело за поправяне на вредите. Като купувач също, човек, който купува имот на зелено, според теб каква е най-голямата гаранция, която можем да имаме, когато купуваме имот на зелено? Какво означава най-голяма гаранция? Гаранция за какво? Че ще се построи имота ли? Гаранция, че няма да имаме проблеми с него ли? Нещо, ще ни накара да се чувстваме най-сигурни и спокойни, че сме направили правилната покупка. Тази сигурност ще идва във времето, когато виждаме, че нещата със строежа се случват. Когато виждаме, че строежът се движи и се изгражда съобразно оговорените срокове. Иначе това, което вече коментирахме, е репутацията на строителя. Нищо, няма какво друго да ни гарантира. Най-ценният актив, когато придобиваме на зелено. И репутацията на строителя.